Какво става, хора, аз съм Петю Пицата и днес тук е Наката БГ, който отказа да снима клипове, за което го мраза. Но днес ще играем Clash Royale. Виждаме, фричест, 3 карти, 2 джема, 6 стрели и една инферно кола. Браво, бе. Чакай, можеш ли ми го реквестнеш? Хора, това е нашия клан общия. Създадохме си клан, ето ни виждате, много сме слаби. Освен този и другите двама, аз съм слаб. Но Кажи, се вдигам. можеш да ми реквестнеш, можеш ли Уизър да ми го донейтнеш? Да. Добре. И хора, който иска да влиза в този клан, да, непобедимите, велики сме. Ето тага. Ако искате си го спрете. Клип, моля се, покажи ми профила просто. Хора, вижте коя не съм. Девета арена накрая. Защото аз го вдигнах. Да, наистина. Аз бях след арена и той ма вдигна, докато аз го свалях преди да искам. Защото ми се падаха някакви прота. Окей, пускам 2 в 2. Добре, хора, днес ще играем 2 в 2 с Наката БГ. И сигурно ще ни сцепат. Да, бе. Ето, виж моят дек. Хора, също видите моят дек. Чакай, аз не съм почнал още. The fuck? Вижте моят слаб дек. Имам пекичка. Само на втори левел. Чакай, бе, не де пускай. The fuck, сериозно. Пеката ми трябва сега. Имаш ли нещо? Да, пека, аз ще пусна пека. Ти пусни принц за съпорт. Аз ще пусна Уизър за съпорт. Принц, ще избута. Сега ни трябва. Аз ще се опитам да заледя стрели. Да, аз съм степен на изап. И това беше много добре. Това беше много добре. GG на тауъра. Тъй като пеката няма да си дашне, това няма да е GG на тауъра. Сериозно. Ай, тигай те. Колко си да не? Чакай, аз ще се спра. О, да фак. Имаш ли нещо? Миния хората на 6-то. То па и първото кулата ми преди се справи. Я да видя. Вау. Чакай, бе, те да не взеха. Бе. Не ти пъзнах колко е тъпо това да Добре, може ли ми се почнеш грейвела с нещо? С Гоблин Беръл. Добре, пускай го. Това беше най-лошия с грейвелта. Що? Защото има 2 бейби драгана. 3! What the fuck? Хора, моля ви се, кажете, това възможно ли е? Да. Един... Спокойно. И между другото, двама човека... Хора, трябва ми ракета за тия бейби драгана. Давай. Двама човека не са ми харесали последния клип, който... Не знам, може би... Ще излезнат тук. What the fuck? Чакай. Не дей още. Между другото, не знам... Двама човека са против това да ни качвам клипове, а останалите не са писали коментар. И да, не знам, просто... Чакай малко, не дей, пускай да ми се даде еликсира. Да, факт сериозно. Пускай я! О, сериозно. Пеката ще направо ще ги отнесе, както ви казвам. Добре, нямаш. Браво! Окей, ще спускам аз. Айде! Си грейви. Чакай, нямаме ли? Давай, принц! Гол, принц. Не пускай грейви. Знам! Добре. Аз ще пусна и това. Добре. The fuck? Това беше ненужно. Аз съм. Трябва да оцеля по средата с... Това беше грешка. Споко, моя при мен се справи. Да пак можеш да си запотнеш москитара, ама... Кой сети? Окей, само дето няма това място за честовете, иначе може да ми се падне примерно някакъв хубав чест. На мен голден. Браво. Аз точно съм си пуснал да отваря голден. Силва чест, кой ще падне? Нищо интересно. Между другото, хора, аз видя как Петю Пицата успява толкова бързо да събере толкова абонати, да има толкова гледания. Защото им пъти да ме е толкова трудно на него. Бере, това пичко го мога да го инвайт на коклана, ще бъде яко. Кой е лош? Той е в България, ами. Да прочваме. Чакай. Между колко имаше ти клипа? Аз ще една битка. Окей, ти ще направиш ли иначе интро? Не. Ами, не знам, интро може и да направя. Давай, пускай. Чакай. Казах си да изчакаме. Сега трябва да събера 7 еликсира и 5. Аз съм готов.
Чакай. Ето ще го направим. Аз направих друго. Да fuck! Добре. Добре, преди не се сетиха да пусна Скарми. Ако имат. Вау, човек, мен пък ми е много страх принцип. Да факт, човек, нямаме елексир за моя грейвърд. Принца! Не, бе, трябваше да пуснеш Валкирия. Нямаше време. Човек на мен много ми лаги. И аз пускам Валкирията и след 1000 милиона години, когато вече не цели тауър, не пусна. И аз казвам упс. Трябва да слагам цензура. Вау, човек, Валкирията като мъж. Чакай, братле, къде си? Не дей. Нека ми дойди. Елачко е. Ку-ку. Може би ще ме... Видяш ли, бе? Да факт, това... What the fuck? Чакай, това ти го направи? Не. Беше сини отвън. Не. Да факт. И сега нямаме лечили. Да имаш нещо да ни съпортнеш? Да. О, и не отидели. Човек. Още нещо да съпорт. Добре, аз пускам един принц и... Пак нямам запад. То и аз нямам Аралс. Добре, принца, важното е, че принца е жив. Не е жив. Той колко време ще остане жив? 30 секунди. 30 секунди. Гледай, че това е електро. Една перфектна ракета. Да, и един перфектен грейвярд. Няма и човек, нямаше да дам. О, нака утре сме сами вкъщи. О, да. Може да очаквайте от него още клипове. Той днес ще има още, освен 2v2, ще играя обикновени битки. Спокойно, аз се справя с не голем. Идей. Аз се справя, само да имаме елексири, той ще е мъртъв. Все пак ще пусна една москитарка. Не, че иди са. Пускаме инферно кулата отпреди. Да ви тук. Давай, пека! Рейдж пека! Нямаше нужда да си пускаш гоблин барел. Не, просто е така за кип го направих. Да си се... Рейдж пека. И гледай сега. Чакаш да си запазя грейвярда, защото съм сигурен, че ще не го пусна. Давай ти пускай ти грейвярда. Очаквам ли го? Не, бачи, те ще казах. Пич, по-са пусни ми грейвярда. Не, няма да го пусна. Аз ще пусна картите, които не съм пускал. Окей. Еми, хора, дали това да е последно? Не, ще изграм още една игра с някакъв. Окей. Не знам... Явно, че аз само за... О, чакай! О, да, New Cards! Пак Wizard имам аз по дяволите. Чакай! Какво? Тя остани. Какво да стане? Как е, човек? На Wolfbust не остана. Мисля, че трябва да имаш легендарка. Аз имам легендарка. Да имаш легендарка в топа. И да е Epic Sunday, мисля, че. Да, човек е писан. Възможно. Добре, аз пускам този път. Окей. Ние до сега само победи. Това не е третата. Това не беше третата. Втората. 3 общо, една извън клип и 2 победи от 3. 2 от 3. Чакай, че... Хора, вижте само колко е член. 0 е, да. Да, точно. Ние си идем... What? Да, факт е, защо си ледиха. О, булито, човек. Нека, няма нищо да ми направи. Приготвил съм се тук с 1 милион неща. Виж какво съм се приготвил. Виждам. Ако се рече защо съм такъв нуб... О, 2 инферно драгона. Пак. 3 инферно драгона. Всяко го клонират вече. Това ще е против законите на човечеството. Айде, остана един. Обаче нещо тук не ми харесва. Болер, защо не си го спрел? Защото аз се грижа за инферно драконите. Не, бе! И сега на едни ароси, айде. Защо? Добре, че... Защо го направи? Защото мислиш, че пуснат скелетна ми. Добре, няма нищо. Човек само е това беби дракон, че се е запътило на Запни го и то нищо няма направи. Унази аз съм. Аз съм. О, да фак. Не пускай го и сни! И човек, аз го бях пуснал. Добре, още не имаш ли нещо да ме съпътнеш? Имаш хок. Пускай. Да фак, сериозно ли? Защо хора? Аз съм. What the fuck, noobs, хаштаг noobs. Валкирията ще ги направи на... О, хокчето там си бие демидж. Валкирията ги направи на мишмащия. Ако пусна ПК, трябва да бъде хубаво. Не дей, че аз нямам уизард.
Ма ти бък. Може да пуснеш един рокет. Между другото, за сега те няма О, рипа им. Айде. Почти. О, фай. Няма нищо, няма да набия демидж, ако не пуснеш ми на хората. Защо игра това, ти си келеш? Аре, човек, моля ти се, бълса. Хелпни малко. Можеш да пуснеш ние хората само. Да, човек, също. Да, факт, тия сериозно ли не са ли бават с нас вече? Вчера се бавах с нас. Още. Пусни на другата кола. Добре, пускай на тебе. Както и да е, аз тия също ги направя на мишмаш на гледат. Споко! Ти трябва Wizard. О, това беше добре. Давай, един гоблин. Бум, шит. Ви шибанеш. Айде, сериозно ли? Добре, аз ще изчакам малко. Да не ми изчезне Уиза. Стига, човек, те се бават наистина. Мисля, това вече е прекалено беше. Това беше края ви. Мрете! Толкова много е ферното, той умря. Хокчето наби демидж. Давай, да се опитаме. Няма да стане. Сериозно ли? Лати, те пуснаха файрбол. Къде е? Да факт, човек, пуснаха файрбол на гоблин барелати. Последната секунда. Хора, това ще бъде всичко този клип. Ако ви е харесало, абонирайте се, дайте лайк, палец нагоре. Съб за наката и ако искате той да почне да снима в коментарите. Хаштаг снимане. До нови срещи, пичове.